Някой да се премести на седалка 9 нещо. 9, окей, чакай. Минавам на 9, минавам. Нещо от сорта, да. Майко, какво ще ви направят тук отвънка, бате? Леле, какво ще ви направят? Или само един е достатъчно. Някой да мине на пета. На пета също може да преместите. На пета, на шеста, седма, давайте местете, колеги, айде бързо. Чакай, ето. Местя. Готово. Пета, Рив, седи на седма, Рив. Някой на осма да седне. на седма и осма мога да седне, ти да мога да седне. Айде бе, айде, че ще ги изтървем. Айде. Айде, давайте. Оп, ама не става. Айде. Готови сме. Айде, давайте. Колко полицая сме, бе, човек? 3, 4, 7 полицая. 7 полицая, да носят тия пичове там още. Представете ли са слезли? Всеки момент само жилетка. Да видим къде мога да дропнем. Но от западна част, където е най-широк, ще е най-добре. Спищака ли съм аз? Спищака съм, Аз по добре. принцип мислех да дропна на това синьото е така както сме в момента. Ама не ги просто- виждаме даже, бе. О, там Не са, така там в са. момента както сме, Че ти просто си на самия изкриви показ. хелето. Видяха ни. Ние ще го преобърнем. Видяха ни, да, стрелят ни. Добре, я видите къде са. Тук има А, двама под нас. Тук О, има... двама са изток, направо Един каца и по запад, средата. двама са тук. Да, от направо То каца. хубаво, ама къде е запад? Няма къде от другата страна късам. Къде бе? Виж колко ти е широко, бе. И къде толкова тия близките ще ни пръснат. Ние сме 8 тима. Западно трябва да падне май. Според мен ще е най-добре отгоре или... Не знам. Не, бе. Е, там трябва да паднем според мене. Кацаш. Ако тук западна паднем- страна, където е широко на едно от двете, дали отляво или дясно и слизаме. Ние имаме след това прикрити от две страни. Искаш да кажеш, Демек? Давай западно, бе. Точно Да, и аз съм за западно, да. Давай западно, бе. Дали ще по-широкото или по-тясно? Ама вижте, има един отгоре от запад, колеги. На тази сграда винаги кацам аз на едно от тия двете места и няма никакъв проблем. Имаме един отгоре, точно ни се предгоре, пича. То ние сме 8 човека в керето, 7. така че 7 май да. Има един на по-високото там, не знам дали го виждаш. Виждам го, това ако кацам точно до него, директно е точката те. М. Тия докато са на източната страна, те докато заобиколят до там са... Да, в момента стоят двама, до които са, да. Там мога да касаме една. Мисля на по-широкото акъса. Защото то отгоре ще ни пръсне. Но по-широкото, колеги, сме от... Кацам на по-широкото е. Да, Ох, майко. Направо инста така дропвам. Маля ти отгоре надолу ли бе? Направо инста, къде ще се завърта тук? Давай, спокойно, давай. Майко, умрях. Бах! Крий се Бах! Трима паднати от нашите, трима паднали от нашите. 4 са живи нашите. О, не, паднахме. 4 са нашите, тук са... О, още един падна. Не. GG. GG. Изцепиха ни, бат. Маля, аз паднах инстант. Защо нямам късмет, бе? Егати. What? Последните няколко дена, на които ходя на престрелки, 8 човека в хели. винаги пара, бат. What? Кой е това хели, бе, брат? Кьоига, копеле! О, пак ли мене, бе? Копелеце! О. Може да го отграбнем. Хеликоптер. А, не мога. Чуваш ме на кое? Чуваш ли, бе? Давай да си ходим. Ало, чуваш? Ехо. Някакви слушалки, Маля, те не знаеха, че имаме такова хеликоптер. Такъв хеликоптер, як. Еми ще го изброним, ако има някой. Слад хеликоптер.